Как да преодолеем страха? Ще поговорим за 5 неща, които когато отсъстват, ни напада страха. Номер 1. Страхът като липса на вяра. В Библията страхът често се свързва с липсата на вяра в Бог. Например, в Исаия 41 глава, стих 10 се казва: Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се страхувай, защото аз съм твоят Бог. Ще те укрепя, да, ще ти помогна. Ще те подкрепя с праведната си десница. Това показва, че вярата в Бог може да ни помогне да преодолеем страха. Номер 2. Страхът и Божията любов. В 1 Йоан 4 глава 18 стих се казва: В любовта няма страх, а съвършената любов прогонва страха. Това подчертава, че Божията любов може да ни освободи от страха. Номер 3. Страхът и доверието в Бог. В Псалом 23 глава 4 стих Давид казва: Дори да вървя през долината на смъртната сянка, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Този стих ни напомня, че можем да имаме доверие в Бог, дори в най-трудните моменти. Номер 4. Страхът и Божието присъствие. В Псалом 27 глава 1 стих се казва: Господ е моя светлина и мое спасение. От кого да се боя? Господ е крепост на живота ми. От кого да се страхувам? Този стих подчертава, че присъствието на Господ в нашия живот ни дава сила и увереност, което ни помага да преодолеем страха. Номер 5. Страхът и надеждата в Бог. В Псалми 53 глава 6 стих се казва: В деня, когато се оплаша, ще уповавам на теб. Този стих ни напомня, че в моменти на страх можем да намерим утеха и сила в упованието на Бог. И така, номер 1. Вяра в Бог. Номер 2. Божията любов. Номер 3. Доверие в Бог. Номер 4. Божието присъствие. Номер 5. Надеждата в Бог. Когато липсват, Те напада страха. покани Бог в живота си. и ще почувстваш Небесен мир.